епичен Мартин Друмев, а? Днеска ще си поговорим малко за програмата, която направи Мартин Друмев, заедно с неговия приятел Пламен Стойков, която е за отслабване и за покачване на мускулна маса. И разбира се, най-важното, дали Пламен е натурален? Аз не съм ползвал неговата програма, не съм я купувал, не мога да ви кажа отличен опит дали тя работи или не, но така като гледам момчетата няма да ви излъжат. Друго нещо, което искам да спомена е, че цената ѝ е сравнително смешна. Може би за някой от вас тези 100 лева им се струват много, обаче имайте предвид, че за такова нещо 100 лева са абсолютно нищо. Просто с течението на времето ще разберете как това нещо ви се отплатило многократно. Друго нещо, за което обаче не знам със сигурност, е дали има някаква последователност на тези неща и дали ви кара да следите прогреса. Тъй като ако не си следите прогреса и нямате отчетност, няма как да прогресирате, просто е невъзможно. Ако и това нещо го има, няма какво повече да искате от тази програма. Искам първо да кажа, че идеята на Мартин Друмев за това как да монетизира канала си е изключително добра. Просто поради причината, че не продава някакъв булшит, вие знаете сами, че той не пуска рандом реклами на всеки глупости. Той пуска неща само, които е използвал и които наистина му вършат работа. И е намерил по някакъв адекватен начин хем да даде стойност на вас, хем да даде стойност на себе си, като подпомага канала си и го монетизира. За което му права ябъл, разбира се. И сега дали Пламен е натурален? На много от неговите снимки в Инстаграм ми изглежда тотално нати. Обаче има тук там някоя снимка, която ми набива на очи и мускулите му изглеждат по-твърдо, отколкото бих изглеждал един натурално трениращ човек. Просто някак си така му е мускулатурата. Ще сравня с физиката на Стан Чакъров, за да видите горе-долу за какво нещо става на въпрос. Според мен лично, тази физика е постижима натурално. Дали той е постигнал натурално, не мога да ви кажа със сигурност. И според мен в някои снимки може би използвал някой препарат, за да те да излезат малко по-добре, като например любимата на всички стромба. Като за финал само искам да кажа, че ако някой от вас иска да му помогна да постигне неговите фитнес цели, може да се свърже с мен в моят Instagram профил presian04. Ако искате да си закупите хранителни добавки с доказано качество, влезте в сайта на Proof Nutrition, харесайте си нещо и преди да го поръчате, ползвайте моя промокод PRESI10, който ще ви донесе 10% допълнителна стъпка и така ще помогнете на мен и на канала ми. Здрави, силни, смели и млади! Ух!